Хора, аз съм Стивчо и това е втори епизод на Dirt 4. Продължаваме с нашата кариера на рали състезател. Играеме National Rally B Dirtfish Gradation на рали. И караме този път Opel Adam. Opel Adam 2013 в Германия. 185 фунски силен, доста добро. Доста добра количка бих могъл да кажа. Да играе с Адама. Надяваме, че играем с Адама. Не. Пак ще си караме на Форда. Така, 1.89 мили, 16 фута изкачване. Light Gravel, Cloudy 2.5 стартираме, Мичиган. И да. Малко свършвам, болен съм, да. Така в миналия епизод болен съм. Един кой е първи за сега. Алварес, 1.33. Да видим. Дали това 1.33 ще се запази на Алварес. Или ако ще помина. Right 5. And rank 4, 200. Right 6 over crest, 80. Awesome, vice. Delete the transmission issue in right 6. And left 5, 40 through dip, water splash. Right 6 over crest. Left 6 through dip, right 5. And left 6, 200. Left 6 over crest, dip, 80. Left 4, and right 6, into left 5, right 4, long, don't cut, and right 6, don't cut, 200, left 4, long, keep in, don't cut, 150, right 4, long, tight, keep in, awesome, night 4, into left 6, тук ме накъса, don't cut, тук ме бъгам много left 6, and right 4, and left 6. Right. Така, извинявам се, бяхме прекъснати. Don't cut. And bump. And left 4. And right 6. 200. To finish. Една 33 алмарес. Alright, take her slow to control. Страхотно, страхотно. Една 27 от мен. Невероятно престане. Отново сме първи. Пак отново добро каране. Така. Да видим. Аз, Алварес, Мюллер, Деврайс и Ропел в петицата. Следващия етап. Следващия етап. 1.91, 16 фута изкачване. Частично областно 4.25 стартирал. И да. Да видим как ще справим във втория етап на това рали.
Mereu să propun 4.25. Ce trebuie să oprim? Supreme Quata Leg ca să-mi darte-n fix Prime Go Gutou Prime Quata ce sunt nouă și nu mă la mă cu jucă adică nu o să-mi desi pet. Ce oameni? Am venit cu o prime într-o vreme de sega. Și atât el se retrime în părere să ajuns. Ne, avă răsăt n-a 38-em. O, avă răsăt n-a 38-em. A, ne, s-o părere, da, da. Ne se retrime în părere. Oșu, zăștotu, ne-am dat zi cu prime drugite. I, da, se fac. Right 6, don't cut. And bump. And left 4. And right 6, 80. Left 4. Oh, imediat. And right 6, into left 5. And right 6, and left 5, 40. Through dip, water splash. Right 6, over crest. Right 4, long, don't cut. And right 6, don't cut. 80, crest 60. Turn, acute right. 60, post outside, keep left over crest, left 5, 150. Тука не успяхме да завием много-много лошо. Left 4, добре, пак сме първо 49, Спенсър, 2 секунди, пак сме първи, това е добре. Left 4, long, keep in, don't cut, 100. Може ще минем на следващия трон за следващия епизод. Ще видим. And right 6, to 50. 200 over bumps, 200. 12, добре. 200 over bumps, 250. Тая права дигаме бая скорост. 200 over bumps, 150. Тази права просто е от нас. Okay, take it to the control. 28. 9 секунди. Талвес. Определено ще трябва да сме на трудността, тъй като 9 секунди си. Това е много. Една 28, страхотно каране. Накрая ускорихме газ до дупка и толкос. И завършим първия. Абе, разменали да вадим стропел. Абсолютно същото класиране. И така, първи сме. Много сме първи. $24,000 получаваме. Дигаме репутация, вече сме трето ниво клубман. Така. Четвърто ниво репутация, но Вайс. Доста, доста добре, вече сме четвърто ниво. И да. С няма около 10 минутки ще изиграем и... Ще изиграем и тези ролите, но първо. За първо. Сега, къде беше? Graphic Preference. Difficult. Така. Само драго намира OSD. Но. Profile. Няма разлика, импут и там не видео лайбъри. Не!
vrem gameplay fără intrare. Tocat ca challenge activ, nu-i OSD. Tocat vrem, ce rău gândă. Iată cu Racer. Chessman Pro. Și grem la Pro. Și grem la Pro. Ei da. Grem e literalită. Iată că Michigan neutrale. Dva etapă. Ești cum caram Opel Adam. El e tuva. Opel Adam. Trebuie să știu să șans. Sau разъясни и такива, различни фирми. LX Motorsport и Dolly Rally. Ще се надава в тези. Ааа, LX Motorsport. Michigan 82 фута, Evolution, доста, доста си изкачваме. Ще имаме 267 мили. Ще стоим още 2.13. 267 мили, което ще е дълго-дълго рали. Ще е дълго състезание. И така. Мичиган, отново Мичиган. Ето го малко част от трасето. Ех мога да кажа, че е добро трасе. Да. Така. Penalty time, complete the event with 4 секунди or less penalty time occurrence. Т.е. да сме на 4 секунди от втория. Или от, от предния. Finish the event in lead 16. Т.е. да сме на 16 позиция. И vehicle recovery is equivalent. Стартираме 31 от 60 човека. Това е доста голямо рали. Виждате, директно отиваме. Ще караме Opel Adam. Opel Adam е по-мощен от Ford Focus-а. Клас лидер Rosé 226. Да се надяваме, Opel Adam ще се представи доста добре. Той е по-мощен от Ford Fiesta-та. И да, да се надяваме, ще се справи по-добре. 2.26 мисля, че беше Русо. Тук малко изгубих контрол. Отново 34 секунди Русо. Аз съм изключително зле. Ваааа, стига бе! Е, не. Трети съм, тук получих пеналти, don't cut. 4 секунди, пеналти. Имам доста, доста да наваксам. И отново! Отново Русо 1.13, Виртанен 5, 10, 13, 14, 15, 1.23. Късно ми го каза! Го ведло! 8, мале, 9. 9, плена, 8. Не завива! Left 3 long, keep in, 250. Right 6 over crest, 200.
изключително зле. Изключително лошо каране от моя страна. Over finish to stop. 6. Alright, get her to the control. 2:34:6 си. Но лошо каране. 6. Alright, decent race, all things considered. Ето вече идва екшена. 6 си. Добре. 5 сме. Но колко? Но малко отвъртанен. И така. Продължаваме 1,92 мили, обаче терена е. Да, обаче бих могъл да кажа среден. Няма никой изкачва 1,92, обаче вали. Обаче вали. Ще вали и ще се хлъзга изключително много. Миналия път, когато играх тук, беше ужасно, мога нищо не виждах и съзнението ми отири бях 17. Така че, да, седяваме тук, ще се справим по-добре. 1.92.0 изкачване, но в Мичиган, 4.5 стартираме. Така, ран пенал оставим. Добре, пеналти тайма, да бъде да ясно да съм разбрал, пеналти тайма трябва да е 4 секунди. Сега сме 5:35, стартираме от 2.5, а от 4.5. Определено ще трябва да си поправим колата. Сега. Правихме колата. Go to stage. This is a tricky one. Marshall says there was a big crash earlier. Руссо, 1:42. Ай, се справим по-добре. 4, 3, 2, 1, go. 110, over bumps, 200. Ай, да много се справим този път по-добре. За път имаме 1.92, малко късо рали, равно рали. Уууу, 4 секунди на Мартин, 7 на... Fuck! Няма рестартвам просто. Просто тук изключително зле се блъснах. 1:42 на Руссо. 110 over bumps, 200. Колата ми нищо да тръгни, бе, брат. 200 over bumps, 250. Стига, как ще се бусна в това дърво, бе? Той е път усавам 4 секунди. Към моля ни коментирайте лошото ми каране. Къде сме да са? 56, Мартин! Втори! Много малко изостане от Мартин. Много беше катастрофирал. Right 6, don't cut. 219, Мартин. Мартин, 1:20. 100 over bumps. Crest 100. 200. Keep middle over jump. Cattle grid 80. Left 5, 60 to finish.
slow down to the partial. Една 36, Мартин, просто го изядах. Една секунда. Просто последната контрола. Просто избухнах. Една 36. Тук сме първи. Чето страхотно се справихме току-що. Току-що се справихме страхотно и сме четвърти. Мартин Алонсо и Мерсиер. Четвърти завършваме. Много малко тройката. Просто първият ден карахме изключително лошо така. Еми, 2000 точки, ще изгубим малко. Ето ето тук. 13 000. Така. Continue. Само че следващия епизод. Значи, надявам се клипа да ви е харесал. Харесайте, коментирайте, абонирайте. И се видим в следващото видео. До скоро! За да получавате известия винаги, когато кача нов клип, просто натискате абониране, натискате камбанката. Тук, за плазване и ще получавате известия, когато кача нов клип.